Кой е най-големият ти страх? От смъртта. Много ме е страх. Дори изпитвам а, панически ужас, защото не знам какво ще се случи. И дори е, се е случило, понякога, когато тази мисъл дойде в главата ми да се разтрепервам от страх. И си казвам добре, какъв е смисъл на живота. То да. няма никакъв смисъл. То след това е нищо, след това е. И изпитвам панически ужас от смъртта. Ама не да така, защото ти сам каза, че има чудеса, те се случват и аз мятам, че има нещо и отвъд О, това. О, разбира се. Пък иначе, наистина, е много виж, всичко. това, че Ванга или други медиуми се свързват с отвъдния свят и казват кой какво казва, е утешение и наистина виждаш, не. има една рубрика в една друга телевизия, медиумът от Лонг Айланд, я гледам с голям интерес, в която тази жена се свързва с а, починали души Душите, да, и, да, раз, да, и разказва те какво казват на, на живите наследници. И наистина искам да вярвам, че има задгробен живот, че искам да вярвам, че има и нещо след нас, че то остава. Но това си ми е страха. Е, страха. Това е един от трите основни човешки страхове. Така, че не си някакво изключение. А, така, следващия ми въпрос е важно ли е за теб първото впечатление? А, много е важно. Аз съм човек на интуицията и то никога не ме лъжи. Даваш ли а, така втори шанс, ако първия път не е... Обикновено, когато съм давал втори шанс, съм се разочаровал още повече, така <сък> че <сък> по-добре да не давам. <сък> вярвам си в конспиративни теории в НЛО? В НЛО вярвам. И мечтата ми е един ден да видя НЛО и много си мечтая. Дори Uh, на Лудничево понякога гледам uh, <laughs> по, по небето и uh, една история много бърза. Бях на бригада и видях падащи звезди. Uh, бях първи курс студент и ни водеха там по някакви бригади, гадни, много гадни и падна една звезда и аз казвам пожелавам си да си тръгна от тази бригада. И какво стана? аз нещо взех, че се разболях <laughs> и, и, веднага ля, доктора каза, че трябва да се прибираш <laughs> в сон. Това беше на следващия ден, ля, като падна звезда и аз си пожелах да си тръгна. Така че чудесно. Внимава и кой си пожелаваш. Чудеса, да. Се <laughs> а, какво е луксът според теб? Луксът е да се чувстваш добре. Това е най-големия лукс. Не лукса да си заобиколен и... от скъпи предмети, и да. много пари или пак една любима моя Фраза ще кажа, когато си с любим човек, дори и под храста е дом. Така, mm -hmm. че когато си с любим човек, е не, не е нужно, не е нужно, дори да имаш палати, да ходиш до бай, или да ги развеждаш на Малдивите, дори и под храста е дом. Това е Локса, да. Кога плака за последно и за какво? Абе, аз съм плачлив. А, снимахме едно предаване, м такова кулинарно, на в друга телевизия. И на моята вечер, когато снимахме, и такъв рев имаше. Такъв рев. Обезводнихте се. Аз ревах. Гостите реваха. Много ревахме. Ами, няма лошо. Прочиства се човек. Коя е последната книга, която прочете? Знаеш какво правя? Аз хващам една книга, оставам я, после хващам друга. Много, много бях... Добре, която те впечатли. Да ще казим, ти кажа веднага, да. да, да. Ще ти кажа нещото. Аз много чета, много чета автобиографии и обожавам да чета автобиографии. И прочетох автобиографията на Арнолд Шварцнегер. И ти казвам, аз се потресах от този човек. И ще ти, кажа, защ... е... да, ще ти кажа защо. Да, ще ти кажа защо. Защото той пък е корената противоположност на мен. Когато му кажат нещо не става, той казва аз ще го направя. Той е в бодибилдинга е, и Той е и, Точно. И казва, аз ще стана актьор, и те му казват, без той си в бодибилдинга, къде ще ставаш актьор, той става актьор. Иска да се кандидатира за сенатор. Те му казват, без той си в актьорство, не се кандидатира за сенатор, той се кандидатира е, за паше сенатор. Е, ще ми казва. Въобще ти казвам, ето, той е пълната протиборност и казва Ево на този човек, той прави всичко на покуба, че винаги успява. Мото, девиси да ли цитат, който следваш, това е последният ми от близ въпросите. Имаш ли въобще а, Да, имам, да и това ще отмине, и много често си го повтарям. Да, когато е ми е тежко и когато ми е хубаво, си казвам, и това и ще това отмине. Ще а, Тони, много ти благодаря. Само забравихме да кажем, че всъщност ти престои, т.е. вече един нов проект върви с теб, така че, може Аби, да, би... Ама ще разказваш друг път, че да, дойдеш. Благодаря.